Net Plus. Качеството, което очаквахте. Разговорът ни с вече няколко мандата председател на Постоянната комисия по здравеопазване, интеграция и социални дейности доктор Димитър Станоев относно средствата заделени за здравеопазване от бюджета за 2020 година започна с връщане към предишните управления на общината, където според доктор Станоев са направени стъпки изключително трудни в посока за подобряване на услугите за пациентите. Но тази година за първи път близо 400 000 лева са заделени именно за здравеопазване. Тази година, в сравнение с всички други години, са отделени най-много средства и те са и гласувани вече. Още от предишния мандат, от предишния кмет Котев, бяха отделени повече средства, като се пое изхранването на болните. Само за продуктите някъде около 130 000 лева, наред с другите разходи и персонала, който участва в приготвяне на храната, над 200 000 лева, което за първи път се случва, като имате в предвид, например, че по-предишният кмет Тотев, въпреки че изпитвам уважение към него, за последните 4 години бяха преведени около 62 000 лева. Тези средства е заложено и закупуването на генератор за нуждите на болницата на стойност 41 000 лева, както и 15 000 лева за апарат за отделението по хемодиализа. Средствата въобще не са малко, уточни доктор Станоев. Разбирането на кметската управа към наболелите проблеми на болницата е водещо, каза още той. По думите му, основен проблем има в привличането на нови кадри. Усилия се полагат в тази насока за намирането на такива, но желаещи няма, допълни още доктор Станоев. Ние и до сега сме правили усилия да намерим. Ако погледнете, има и обяви, че търсим такива 2 месеца преди това, но от никъде нищо хубаво не се вижда. Защото не само при нас, то всички районни болници изпитват този дефицит. Микропедиатри, не само микропедиатри, то вече липсата е на всички специалисти, на анестезиолози, микропедиатри. Ужасно, ужасно и няма откъде, дори за много пари предлагане, никой не иска да идва. Всеки предпочита или да е в големия град, в частна клиника или в чужбина, където не само доходите са много по-голями, за условията за усъвършенстване, както и отношението на всички хора към професията са на съвсем друго ниво. Според доктор Станоев, липсата на кадри ще доведе до много тежки за отделенията години в бъдеще на национално ниво. Към момента обаче Югозападна болница върви в добра посока, благодарение на добрата работа между двете общини Петрич и Сандански. Уточни още доктор Станоев. Net Plus. Качеството, което очаквахте.